Това, което ме вдъхнови нас двамата фактически с колегата от район Подуене да направим това събитие, естествено грижата за запазването на българската памет и това, че хората трябва да помнят своя корен и трябва да се започва от най-ранна детска възраст. Всъщност това е основната причина, да се поддържа, да се продължи родовата памет, българщината като такава. Въобще едно такова да оставиш следа след себе си, както са го направили Левски и Ботев, но тази следа да остане дълбоко в паметта на децата и на поколенията. Основно вдъхновение за мен беше посланието на това събитие "Бъдеще за миналото". Вярвам, че точно от нещо подобно имаме нужда, от това да познаваме историята и то именно на нашите велики личности в българската история Христо Ботев и Васил Левски. Според мен най-лесният начин да се научи едно дете е чрез игра, рисуване, чрез интересни истории, които му се разказват. Така дълги поколения наред българите са възпитавали своите деца с приказки, с рисунки, с истории. И всъщност това, което най-хубаво се получава тук, е, че децата наистина, учейки се и създавайки изкуство, запаметяват по-добре тези неща. Чрез изкуство и игри можем да достигнем по много по-различен начин до децата днес. Това за мен е много интерактивен начин, по който те да се включат в изработката на тези прекрасни картини, но и точно по този начин да достигнем до тях по начин, с който сегашните технологии не могат. Скъпи деца, днес сме се събрали тук не просто да играем или да рисуваме. Днес ще направим нещо много по-важно. Ще се докоснем до най-великите българи, които историята ни помни. Те не са просто герои от учебниците. Те са пример за това какво означава да имаш смелост и да не се страхуваш да мечтаеш за нещо много по-голямо от самия теб. В този свят, пълен с предизвикателства, вярвам, че всеки един от вас носи в себе си силата да бъде герой. Герой като Васил Левски и Христо Ботев. Но какво означава да бъдеш герой? Това не е само да вършиш велики дела, а да имаш смелостта да постъпваш правилно, дори когато е трудно. Герой е онзи, който пристъпва по-често напред, отколкото отстъпва назад. Днес вие ще се докоснете до тези герои по един необикновен начин, чрез изкуството. Като творец съм вложил цялата си енергия и любов в тези комплекти за рисуване, за да създам не просто произведения на изкуството, а мост, който свързва българските герои с вашето сърце. Патриотичните ценности, както и нравствените, всъщност се възпитават най-вече в семейството. След това идва училището и след това е обществото. Но според мен една такава инициатива прави връзка и между семействата, и между училището, и между обществото. И точно поради тази причина мисля, че подобни инициативи са много полезни и съм сигурен, че и виждам по усмивките на децата, че и на тях им е много интересно и ще запомнят този ден, ще разказват всичко, което са научили, независимо дали това е историята на Левски, на Ботев, която те със сигурност познават до някъде, но и самия опит да пресъздадат техните образи, мисля, че е нещо, което би им останало за цял живот като спомен. Подаряването на картини е един жест, който лично много обичам, защото е един предмет, нека кажем, който всяко едно дете ще занесе в къщи, ще закачи на стената си и може всеки ден да поглежда портрета на Ботев и Левски и да си припомня за това събитие, да си припомнят за добродетелите на тези българи и ежедневно да се стреми да бъде като тях. Вие сте един от първите кметове, който организира подобно мероприятие в страната изобщо. Как всъщност ви хрумна идеята и вие запознате ли сте преди това с каузата "Бъдеще за миналото" и дейността на артиста "Човекът без име"? Да, тук мога да кажа, че
съм запознат отблизко, следя това, което всъщност той прави. Даже имахме една инициатива за събиране на средства за храма Свети Мина, който в момента се възстановява в район Слатина. И там от някъде се появи, той изпрати съвсем анонимно, както казва и неговото име, изпрати картина, която беше разиграна на търг и всъщност така успяхме да добавим отново анонимен човек откупи картината срещу 1000 лева и така успяхме фактически да подпомогнем възстановяването на този храм. Идеята ми хрумна съвсем спонтанно в момента, в който видях за тази инициатива и изключително много я припознах като кауза, за която заслужава да застанем, защото миналото и славната българска история трябва да бъде разказвана, да бъде представена на децата днес. За мен децата могат да научат много за добродетелите на Васил Левски и Христо Ботев, най-вече поради събитието днес, за това, че го организираме съвместно между район Слатина и район Подуяне и можем да покажем как заедно като общество можем да градим тези добродетели и всъщност от нас зависи. Самите те помежду си могат да бъдат приятели, да си помагат във всяка трудност, която застава пред тях. Съмнявам се, че толкова много повече могат да научат. Мисля, че достатъчно са си свършили работата и в семейството и учителите за това да разкажат какъв е подвига на Ботев и на Левски. По-скоро вярвам, че това събитие ще ги вдъхнови те да продължат да следват техните стъпки и да бъдат те самите вдъхновени от тяхната история, от това, което те са направили, от тяхната саможертва. Реакцията на всички, и на учители, и на деца, и на родители, естествено беше много позитивна, защото всъщност това е едно прекрасно събитие, което е прекрасно на толкова много нива всъщност, защото включва и изкуството, включва и историята, включва и мисълта за бъдещето, както и мисълта за миналото. Изобщо като цяло, мисля, че това е такъв един много интересен и много правилен подход за запазване на традициите, на мисълта, за това как да бъдем по-добри и какво можем да направим за родината и за хората около нас. Реакцията беше изключително положителна и признавам, това ме мотивира допълнително. Всички с интерес подходиха към събитието, особено родители и деца, бих казал. Така с интерес и се заинтригуваха какво представляват събитието, какви картини ще изрисуват днес и с много голямо любопитство. За мен именно това детско любопитство е нещото, от което имаме нужда и нещо, което мен лично ме мотивира допълнително в работата ми като кмет на района. Моето послание е както към децата, които рисуваха тук, така и към децата, които тепърва ще се занимават с изкуство или с история или с математика и въобще към всички деца е, че трябва да помним кои сме, да пазим своето минало, да мислим за своето бъдеще и да се опитваме да живеем всички заедно все по-добре и да се обичаме, ако е възможно. Моето послание е да познават българската история, да познават нашите национални герои, защото историята може да ни научи на страшно много и може да ни покаже, че от нас зависи. Всъщност, децата днес, те са бъдещите национални герои и аз искрено вярвам в тях и вярвам, че с събития като това, самите те могат да повярват в себе си и след време да разказваме историите за тях.